седмица, след като от Има такъв народ получиха папката за съставяне на мандат, те го върнаха изпълнен. От този знам колко е трудно да се съставите. Да се привлече почтени хора с ясни граждански позиции, необходимите експертиза, опит и визия за развитие на съответната комисия. Хора, които могат да се сгодят в единен и ефективен. Надявам се, че сте успели от тази велика задача. Надявам се също така, че продължавате в открит и конструктивен диалог с вашите партньори в Народното събрание, да търсите необходимата парламентарна подкрепа. Радев призова за обединение в общи цели в интереса на българските граждани, а Пламен Николов прочете предложенията. Изключително често за мен след седмица да бъде тук и много възможността да върна разговор на тази честна. С оглед на изложеното ви предлагам да издадете указ на основание член 99, алинея 4 от Конституцията на Република България. Благодаря. Желаю успеха.